Здравейте, приятели! Аз съм Айхани Инфая. Семейство Симпсънс. За тях съм говорил толкова много. Правил съм толкова много видеа. Хората, които са се абонирали за моят канал и без това тези видеа ги знаят. През годините съм правил наистина много видеа на тази тема. Но днес ще ви споделя много интересни предсказания, много интересни неща, които могат да станат в близко бъдеще. И съм сигурен, по-голям процент от тях не ги знаете или изобщо не сте ги чували. Приятели, в това видео ще научите много интересни факти. Ще чуете много интересна информация, подбрана лично от мен. Сигурен съм, че този видеоклип много ще ви допадне. А ако не ви допадне в края на видеоклипа, споделете коя част не ви е допаднала, коя част не ви е харесала. С удоволствие бих ви отговорил. А ако сте сметнали видеоклипа за интересен, образователен и ценен, знаете, един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Нека да спрем до тук и да започне видеоклипа, тъй като ще е много интересен. Желая ви приятно гледане, приятели! Симпсъните притежават свръхестествена способност да предсказват световни събития, като един от най-зловещите моменти беше епизодът с грипа в Осака. Загадъчният вирус от друга страна бързо се разпространява, заразявайки Спрингфилд само за няколко дни. Сцените са зловещо подобни на това, което светът преживя през последните години. Сега учените предупреждават, че нови болести могат да се появят през 2025 година. Изглежда, че Симпсъните са предвидели това. В днешния свят, когато супербактерии мутират и се изследват лабораторно създадени вируси, такава възможност е реална. Създателите на сериала имат навика да включват загадъчни послания. Беше ли това просто поредна шега или нещо повече? Предвид миналото им, това трудно може да бъде игнорирано. Свят, в който роботите заменят хората. Може да изглежда като научна фантастика, но Симпсъните са го видяли далеч преди изкуственият интелект да стане водеща новина. В много епизоди машините изместват хората от работните им места, от роботизирани работници в фабрики до помощници с изкуствен интелект. Самият Хомър неведнъж е бил заменен от автоматизацията. В днешният свят индустриите се приближават към тази реалност и стават все по-интелигентни. Изкуственият интелект поема обслужването на клиенти, писането на статии и дори създаването на филми. Компаниите вече тестват управление на бизнеса, базирано на изкуственият интелект, а някои прогнозират изчезването на цели професии. Симпсъните може и да са представили това комично, но дали беше само шега? Идеята, че хора губят работа заради машини, вече не изглежда толкова смешна. Неизлъчваните кадри от семейство Симпсънс. В интернет се появиха изтекли кадри от неизлъчен епизод на Симпсъните, предизвиквайки шок в социалните мрежи. Изображението, на което явно се вижда Доналд Тръмп завърнал се в Белия дом, показва напрегнат момент и изглежда като преговори с високи залози. Според вътрешна информация, този загадъчен епизод все още не е трябвало да бъде видян от никого, но никой не е успял да го публикува. Спекулациите сочат, че този епизод ще покаже политическо събитие, който ще промени света през 2025 година. Нещо, което може да определи бъдещето на САЩ и отвъд нова политика или тайна сделка. Плащането е, че някои твърдят, че диалогът в този неизлъчен сценарий съвпада с реални политически преговори, които текат в момента. Симпсъните отново дават подсказки. Ако е така, за какво се опитват да ни предупредят? Сривът на фондовата борса. В един от епизодите сривът на фондовата борса хвърля Спрингфилд в хаос. Финансови анализатори изпадат в паника, тъй като цифрите се сриват драстично. Това е било просто анимация, докато реалността не е започнала да я догонва. Сериалът е намеквал за рецесии, банкови сривове и икономическа паника дълго преди те да станат водещи заглавия в медиите. Сега експерти предупреждават, че 2025 година може да донесе нов финансов спад. Инфлацията, дълговите кризи и нестабилните пазари създават перфектната буря. Още една криза се задава на хоризонта. Ако това е вярно, Симпсъните отново са ни предупредили предварително. Те имат навика да подсказват финансови сътресения непосредствено преди да се случат. Дали е просто съвпадение или знаят нещо, което ние не знаем. Извънземните и семейство Симпсънс.
Извънземните и Симпсъните вървят ръка за ръка. Но какво ако техните шеги за НЛО са били нещо повече от фантазия? Сериалът многократно е намеквал за прикриване на информация от страна на правителството, необясними космически кораби и мистериозни наблюдения през годините. И това не са били просто комични персонажи, те са били знаци за нещо по-голямо. Наскоро официални лица са започнали да разкриват секретна информация за неидентифицирани въздушни феномени. Правителствата признават, че са наблюдавали странни обекти, извършващи невъзможни маневри в небето. Възможно ли е 2025 година да донесе пълното разкриване? Симпсъните са направили фини намеци за секретни военни проекти и контакти с извънземни. Въпросът е дали сериалът просто е играл напред или е показал бъдещето, който е по-близо отколкото си мислим. И това не е всичко. Семейство Симпсънс и Илон Мъск. Симпсънс сякаш са знали биографията на Илон Мъск предварително. В един от епизодите Мъск пристига в Спрингфилд, предлагайки футуристични идеи, които изглеждат абсурдни, докато не осъзнаете, че много от тях вече са реалност. Самоприземяващи се ракети, електромобили и промени в медиите са вече факт, а колонизацията на Марс е в процес. Носят се слухове за ново изобретение на Мъск. Ще бъде ли 2025 година моментът, когато той ще направи следващият си скок? Някои вярват, че напредва към създаването на нови мозъчни компютърни интерфейси, а други мислят, че може би ще направи първата стъпка на Марс. Симпсънс го поставиха в своя свят много преди той да промени нашия, и това е трудно да се игнорира. Компютрите и семейство Симпсънс. Компютрите стават все по-интелигентни, но 2025 година може да бъде годината, в която ще направят преход към нещо съвсем различно. Квантовите изчисления са в разработка от години, но технологичните компании и изследователи вярват, че предстоят истински пробиви. За разлика от традиционните компютри, квантовите използват кубити, които им позволяват да обработват информация с зашеметяваща скорост. Компании като Google, IBM и стартъпи, специализирани в квантовите изследвания, работят за създаване на машина, способна да решава задачи, които обикновените компютри биха решавали хиляди години. Това би могло да означава подобряване на медицинските изследвания, по-бързо развитие на изкуствения интелект и дори способност за разбиване на шифровки. Експерти предупреждават, че тази технология може изцяло да промени киберсигурността, принуждавайки правителствата и бизнеса да преосмислят дигиталната сигурност. Ако скоро се появи нов квантов компютър, светът ще трябва бързо да се адаптира. Безпилотните автомобили. Промените по пътищата настъпват по-бързо, отколкото мнозина очакваха. Големите автомобилни и производителни компании работят за внедряване на напълно автономни превозни средства в ежедневието. През 2025 година автономните таксита могат да станат обичайно явление в някои градове, а безпилотните камиони да започнат дълги превози без човешко участие. Тестовете се извършват от години. Компании като Tesla и Cruise твърдят, че тази технология рано или късно ще стане масова. Правителствата вече са подготвили нови закони за движение по пътищата, застрахователни политики и правила за безопасност. Истинският въпрос е дали хората ще се доверят напълно на автоматизираните автомобили. Някои вярват, че те ще намалят инцидентите и пътно-транспортните происшествия, а други се притесняват от софтуерни грешки и възможности за хакване. Съществува и негативна страна, че милиони шофьори ще останат без работа. Подобно на заводските работници, те могат да бъдат заместени от изкуствен интелект. Самолетите, корабите и общественият транспорт също се оборудват с изкуствен интелект, насочвайки се към свят, в който човешките оператори стават излишни. Но как ще повлияе това върху потреблението на енергия? Това ни води към следваща голяма промяна. Методи за производство на енергия. Методите за производство на енергия се преосмислят и 2025 година може да стане ключов момент. Изкопаемите горива все още доминират, но правителствата и корпорациите инвестират милиарди в възстановяеми алтернативи. Соларните панели стават все по-евтини и ефективни. Вятърните електроцентрали се разширяват, а нови технологии за батерии улесняват съхранението на енергия. Сред най-обещаващите постижения е термоядреният синтез, който може да осигури безкрайно количество чиста енергия. Някои компании твърдят, че са по-близо от всякога до пускането на термоядрените реактори в комерциална употреба.
Ако този пробив се случи през 2025 година, той може да промени напълно световния енергиен пазар. Автомобили на водородно гориво, градове захранвани с слънчева енергия и дори къщи генериращи собствено електричество ще стават все по-често срещани. Светът се подготвя за епоха, в която изкопаемите горива може да се окажат ненужни. И ако енергийните технологии се развиват, какво да кажем за нещо по-фундаментално, като човешката биология? Стареенето при хората. От векове хората мечтаят да забавят стареенето. Сега науката осъществява тази мечта. През 2025 година се очаква разширяване на изпитанията на средства за подмладяване върху хора. Методите на лечение могат да удължат живота с десетилетия. Учените се фокусират върху клетъчна регенерация, гените и лекарства, които биха могли да обърнат болестите, свързани с възрастта. Биотехнологични компании, подкрепяни от инвеститори, правят всичко възможно, за да превърнат стареенето в минало. Някои тестове се фокусират върху премахване на увредени клетки, причиняващи стареене, докато други експериментират с генетично препрограмиране за поддържане на организма млад по-дълго. Ако тези пробиви са успешни, те могат да доведат до дълъг и здрав живот, но също повдигат и етични въпроси. Ако стареенето може да се забави или дори да се спре, как ще се адаптират обществата? Какво би се случило с пенсионирането, кариерата и социалните структури? Тази година може да стане първата с ясни признаци на успех, ако хората започнат да живеят по-дълго. Създава се нова реалност. И тази година тя може да започне да привлича все повече хора. Тази вселена вече не е просто концепция. Компании инвестират милиарди в създаването на дигитални светове, където хората могат да работят, да пазаруват и да общуват. Устройствата за виртуална и добавена реалност се усъвършенстват, а предприятията вече създават виртуални офиси и цифрови витрини. Технологични гиганти като Apple и Microsoft разработват възможности за потапяне и някои смятат, че след няколко години тази вселена може да стане толкова важна, колкото интернет. Училищата експериментират с класове в виртуална реалност. Концерти се провеждат на дигитални платформи, а недвижими имоти се купуват и продават в виртуални пространства. Тази година можем да станем свидетели на сериозни промени, когато хората ще прекарват повече време в дигиталната среда от всякога. Същевременно цифровите самоличности могат да бъдат откраднати, виртуалните пространства могат да бъдат хакнати, а технологиите за фалшификация стават много опасни. Докато хората пренасят живота си онлайн, киберпрестъпниците намират нови начини да го използват за свои цели. И тук възниква следващия сериозен проблем – нарастването на кибервойните. Войните вече не се водят на бойните полета. Експертите предупреждават, че тази година може да се отбележи рязък ръст на кибервойните, при които цели икономики и правителства могат да стават мишена, без да бъде изстрелян нито един куршум. Съвременните хакерски инструменти, фалшивите новини, пропагандите и дезинформационните кампании, управлявани от изкуствен интелект, стават все по-мощни и все по-трудни за откриване. Правителствата и службите за сигурност се подготвят за следващото поколение кибератаки. Те могат да сриват електрически мрежи, да манипулират финансови пазари и дори дистанционно да управляват военни системи. Експерти смятат, че тази година можем да станем свидетели на първия мащабен киберконфликт, при който цели страни ще бъдат парализирани от дигитални удари. Корпорациите също са изложени на риск. Банки, болници и големи индустриални сектори постоянно се проверяват за уязвимости. Атаките вече могат да заобикалят традиционните системи за сигурност, принуждавайки компаниите да преосмислят своята сигурност. Разширяването на дигиталния свят води и до увеличаване на уязвимостите. Киберзаплахите засягат не само отделните хора и предприятия, но и глобалните вериги за доставки. Проблеми с продоволствието. Експерти предупреждават, че тази година може да донесе сериозни проблеми с продоволствието. Климатичните промени, сушите и непредсказуемото време нанасят сериозни щети на реколтата. Проблемите във веригите за доставки затрудняват транспортирането на храни по света, като някои страни вече ограничават износа си, за да осигурят своите собствени запаси. Супермаркетите се борят да задържат цените ниски, докато разходите за производство и транспорт продължават да растат. Учените работят по решения като вертикални ферми
системи, месо отглеждано в лаборатории и устойчиви на суша култури, но разширяването на тези технологии изисква време. Ако глобалното селско стопанство не се адаптира бързо, недостигът на храна ще се превърне в истинска криза. Напрежението между големите икономики може допълнително да влоши търговските ограничения, принуждавайки държавите да преосмислят начините за производство и разпределение на храните. Следващата голяма криза може да бъде борбата за изхранване на нарастващо население. Водна криза застрашава все повече градове. Тази година все повече градове могат да се сблъскат с сериозни водни кризи, причинени от засушавания, екстремни климатични условия и замърсяване. Населението и промишлеността потребяват водата по-бързо, отколкото тя може да се възстанови. Някои правителства вече ограничават потреблението на вода и инвестират в технологии за обезсоляване, превръщайки морската вода в питейна. Високите разходи обаче затрудняват бедните региони. Недостигът засяга земеделието, електроенергията и индустрията. Учени разработват методи за пречистване и циркулация, а компаниите експериментират с облачно засяване и събиране на атмосферна вода. Учени използват изкуствен интелект за разработване на нови методи за лечение на рак. Тестване на персонализирани и противоракови ваксини, както и за експерименти с редактиране на гени за унищожаване на раковите клетки, без да се увреждат здравните тъкани. Някои от тези експериментални лечения може да преминат от тестова фаза към широко приложение още тази година. Едно от най-обещаващите направления е таргетната терапия, която помага на имунната система на организма да разпознава и унищожава вредните ракови клетки. За разлика от традиционните методи като химиотерапията, които могат да увредят и здравите клетки, таргетната терапия предлага по-точен подход. Изследователите също така работят върху течни биопсии, кръвни тестове, които могат да открият рак много по-рано от сегашните методи, потенциално увеличавайки шансовете за оцеляване. Ако тези постижения се окажат успешни, лечението на рак може да стане по-ефективно и с по-малко странични ефекти. Някои експерти смятат, че в рамките на следващото десетилетие ракът може да стане контролируемо заболяване. Но технологиите променят не само медицината, те също променят начина, по който хората взаимодействат с машините. Една от най-амбициозните идеи е директното свързване на мозъка с компютри. Управление на компютър с мислене. Това е бъдещето, което целят да реализират интерфейсите мозък-компютър. Тази година технологията излиза от рамките на експериментите. Компаниите Neuralink и Synchron вече тестват импланти, които позволяват на хората да изпращат сигнали директно от мозъка си към външни устройства. Тази система първоначално се разработва за медицински цели, като помагат на хора с парализа да възстановят двигателните и комуникационните способности. Дългосрочните перспективи обаче са значително по-широки. Някои учени вярват, че такива интерфейси в бъдеще могат да позволят на хората да пишат, да сърфират в интернет или дори да използват виртуална реалност само със своите мисли. Военните също проучват начина за подобряване на когнитивните способности чрез интерфейси за взаимодействие с мозъка. Етичните и свързани с сигурността рискове са огромни. Ако мислите могат да се превръщат в цифрови сигнали, възможно ли те да бъдат хакнати? Може ли тази технология да промени начина, по който хората комуникират и обработват информация? Следващите няколко години ще покажат дали тези интерфейси ще станат ежедневно средство или ще се окажат твърде опасни, за да бъдат контролирани. Но е ясно, че интеграцията между човек и машина се осъществява по-бързо, отколкото мнозина са очаквали. Космически пътувания. Още през 2025 година космическите пътувания могат да станат реална възможност за богатите хора. Частни компании като SpaceX, Blue Origin и Virgin Galactic се стремят да направят комерциалния космически туризъм по-достъпен. Разработват се първите космически хотели, а новите конструкции на космическите кораби обещават да направят космическите полети по-безопасни и по-достъпни. Някои компании планират да предлагат суборбитални полети, позволяващи на пътниците за няколко минути да изпитат безтегловност преди да се завърнат обратно на Земята. Правителствата вече активно се подготвят за бъдещето. Обсъждат се нови правила за безопасност, международни споразумения за космически полети и дори
планове за развитие на лунен туризъм. Космодрумите се разширяват и се разработват програми за обучение на обикновените хора. Целта е космическите пътувания да станат също толкова рутинни, колкото полетите със самолет, но изпращането на хора извън Земята води и до нови медицински предизвикателства. Човешкото тяло не е приспособено на условията в космоса и продължителното въздействие на безтегловността отслабва мускулите. Учените търсят начин да противодействат на тези ефекти и едно от най-перспективните решения идва от биотехнологиите. Тези технологии, които помагат на астронавтите да се възстановяват след космически полети, се разработват и за революционизиране на здравеопазването на Земята чрез отпечатани на 3D принтери органи. Трансплантация на органи. Трансплантацията на органи е спасила милиони животи, но търсенето на донори винаги е било по-голямо от предлагаемото. Ситуацията може да се промени тази година. Учени напредват в технологиите, използващи специализирани 3D принтери за създаване на човешки тъкани. А ако пробивите продължат, скоро лекарите ще могат да отпечатват напълно функционални органи, премахвайки нуждата от списъци с чакащи за донори. Изследователите вече са отпечатали просто тъкани, като кожа и хрущяли, но следващата стъпка е далеч по-амбициозна – отпечатване на бъбреци, черен дроб, дори сърце, които функционират напълно идентично с истинските. В лабораториите вече се тестват експериментални имплантирани органи, като тестовете върху хора могат да се разширят още през тази година. Пациенти с органна недостатъчност ще могат да получат трансплантации, направени от собствените им клетки, което ще намали необходимостта от имуносупресивни лекарства. Лекарите също проучват възможността за отпечатване на тъкани по поръчка директно по време на хирургичните операции. Ако тази технология стане широко достъпна, тя може завинаги да промени съвременната медицина, но кога отпечатаните органи ще станат достъпни за масовото население? Експертите смятат, че това може да отнеме още десетилетия, докато други настояват, че първите реални случаи на успешна трансплантация на функционални органи, създадени чрез 3D печат, могат да бъдат регистрирани още през тази година. Ако това се случи, това би било една от най-големите медицински революции. Съдържание, създадено чрез изкуствен интелект. Очаква се през 2025 година съдържанието, създадено от изкуствен интелект, да достигне ново ниво, създавайки произведения на изкуството, музика и текстове, които ще бъдат почти неразличими от творенията на човека. Музикантите вече експериментират с изкуствен интелект като творчески партньор, използвайки машинно обучение, за да създават мелодии и текстове само за секунди. Някои продуценти вярват, че музиката, създадена от изкуствен интелект, скоро ще звучи по радиото, така че слушателите дори няма да разберат, че не е дело на човек. Инструментите за писане на текстове, използващи изкуствен интелект, вече навлизат в редакции, рекламни агенции и дори в Холивуд. Развлекателната индустрия внимателно наблюдава това, тъй като някои се опасяват, че сценари, създадени от изкуствен интелект и дигитални актьори, могат да заменят хората. Нарастването на съдържанието, създадено от изкуствен интелект, също така поражда юридически и етични въпроси. Може ли изкуственият интелект да притежава художествено виждане или просто преработва вече съществуващи текстове? Някои художници и писатели се притесняват, че изкуственият интелект може да наводни интернет със съдържание, поради което на хората творци ще бъде по-трудно да се открояват. А други смятат, че изкуственият интелект просто ще се превърне в още един инструмент, който ще разшири креативността, а няма да я замени. Изкуственият интелект ще бъде по-напреднало, но достъпно и по-противоречиво от всякога. Някои предвиждат, че първият филм, създаден от изкуствен интелект, може да излезе още през тази година, а други вярват, че скоро ще можем да пишем и книги, адаптирани към читателите в реално време. Както видяхте и чухте, приятели, това са все неща, които ни очакват в близко бъдеще. Това са все неща, които сме виждали, чували, но много малък процент от хората говорят за тях. Както знаете, изкуственият интелект ще помогне и ще улесни много сфери. Както разбира се, ще съкрати много работни места. Това е нормално. Винаги, когато има плюс, има и минус. Това е в реда на нещата. А вие, приятели, за или против изкуственият интелект сте? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Знаете, че отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, допаднал и сте сметнали, че тази информация е ценна и полезна, бих се радвал за един лайк
и абониране с камбанка, тъй като знаете, това означава, че ще получавате безплатно известия за всеки един качен видеоклип от мен. Чао, приятели, и до скоро!